И така, ето го, седмият епизод от моята поредица, в който ние се върнахме тук вкъщи, за да вземем този всичкия кол и да си направим торчове, след което да слезнем в онази пещера, която изоставихме, за да се върнем тук, да видим сега какво ли може да крие онази пещера. Аз лично много се надявам там да има диаманти, но не знам дали ще е възможно, все пак не знам дали е възможно на толкова ниска височина да има диаманти. Ей, боже, така по няма да правя такива грешки. Да едем сега. Само че коя от всичките пещери беше? Скочи, де. Така, не беше тази, да, тази. Така, сега да видим, ще успеем ли да си дотина на място, на което, от което се върнем. То само тук има няколко разклона. Искам да осветя всичко така, че да не остане място, където да не съм ходил. Всичко ще събера накрая, след като вече, знаете, остана без... О, Боже Господи! И тук ли има пещера? Да, и тя продължава естествено надолу. Трябва да експлорнем. Мамичката ти селска. И така, интересната пещера, която разучава. Какво прави, бе? Много съм зле днес. И ми е ден, петък. Изказах си тук и аз. Петък прави клиповете. Петък е правен този клип, така че не се знае все още кога ще бъде качен, тъй като не ми остава свободно време, както знаете. Опа! Ау! Мали, това какво е, бе? Опа! Още злато. Майчице. Милечка. Та така. Този мап, ако иска някой да направи сървър, да му го пратя си, да не знам само че как е. Ама аз направо мога да пратя на някой пич, ако иска да му дам, нали, такова. И там да играе на този мап, да го експлорна с някой негови приятели, защото аз сами чаках. Изключено да го направя, просто огледнете дължината, големината. Тази пещера буквално няма край. Буквално няма, ето погледнете. Ето сега влизате тук и от тук ще продължите, кой знае къде ще се изгубите и така не може да се намерите къщата. Или там поне откъдето сте дошли. Важното е аз да успея да... Опа! Тук пък. Късмета, виждате какво нещо е. Падаш някъде, обаче намираш нещо. Аз паднах някъде, обаче намерих лапис. То сега водата ще ма отнесе. Не! Мали! И тук има още, бе. Мали! Тук е хубаво, че свърши. Кой е свършил, бе? Така... Доста хубава пещера. Направо си е страхотна. Няма как да експлорнете самички. Аз ще се опитам. Най-вероятно няма да стане това, защото аз съм 100% сигурен, нали? Обаче, все пак нищо не пречи да се пробвате, така че... Ако не стане, ако не можете, нали, евентуално да я експлорнете, което означава да я... обиколите, експлорнете, означава намирам, търся, експлор, откривам по-точно. Така, тук мисля, че беше златото, някъде... Не беше тук. Тук ли беше? Ето го, да. Доста злато намерихме. Там има още. Къде имаш още? Доста. Оу! Никога обаче не си гледам хубаво в краката и затова много съм патил. Обаче там виждам някаква следина, което означава, че тук има лава, което означава, че тук може да има диаманти. Така, малко само да се поразровя. Още лава. Дано тук вече да има диаманти. Не, няма. Опа. Ето, намерихме редстоун. Очакваше се предвид вече на какво равнище сме. Тази пещера направо ме изумява.
Какво ли още може да има в нея? Ами, не, нямаше смисъл да питам тука. Защото самичък ще да си намеря отговора. Ето! О, бас и якото. Супер! Намерихме диаманти. Е, гад си майката. За пръв път в клипа аз намирам диаманти. Е, бах ти късмета. Уу, сега ще изкефа да умра. Не, това няма да стане. Защото аз съм толкова сериозен човек, че никога не умирам. Никога, когато нося важен товар, не умирам. Това могат да ви го заявят много хора. Само аз да ви кажа кои са и преди това да говоря с тях. И може да стане работата. Страхотно стана, че си намерихме диаманти. Ще имаме точно за една кирка, между другото ние нямаме дърво. Аз също много се радвам за тези три диаманта. Макар, че някой ще гаят, уф, той пък баси тъпя. До сега не е ли намирал диаманти? Аз си ги слагам там с тумени айтъмса. Кой знае кой като пичуете? Някои пичуи са такива. Има други пък, примерно като... Някой съм срещал, има един Илслав, където постоянно хвалят ме, нали? Защото аз все пак не съм налил толкова давна, не правя толкова давна клипове. И те някакси, как да се изразя? Не, че ме надъхват. Иначе може и така да се каже, да, що да не се каже. Но просто ме някакси ме мотивират да правя още клипове, като ми казват този клип е страхотен, плюшче от мен или някакви такива. Това си е наистина много хубаво. Не за мене. На мен ми харесва така, прямо някой да дойде и някой да ти напише на клипа супер як клип. Много интересен. Надявам се, мисля, че всеки, че всеки от вас е така. Тъй като... И сега пък не знам кога е почнал клип. Ще нямам... Абе, не гледам така. Нямам много голям навик да гледам кога почвам да снимам. Така. Ние щяхме да вземем едни злата, ама панахме тук долу. Така че... Еба си. Лично аз много се радвам за това наше откритие, което беше просто страхотно. Само ако някой мога да ми кажа откъде дойдохме, ще е още по-страхотно. Така, качваме се тук. Не бе, няма значение. И така стана. Аха, ето, тук сме дошли. Ох, заболяме устата да говоря. Хай да взема малко да мъкна хем да не ви преча, че вие сте пичове и не заслужавате някой да ви пречи. Е, поне някой от вас. Защо не взема аз да събера това желязо? Без това в мене имам колко 22 и... Желязото е лесно откриваем ресурс, не се намира толкова надълбоко в земята, просто примерно така ако намерите една пещера, мънинка, колко да е малка, можете да намерите там желязо. Всичко открихме на този свят. Лапис, редстоун, само остана отивим в недъра, но това няма да се прави, най-вероятно. Тук някакви завойчета, така, лунака. Че първо слезем с водата. Но да я запушим. И тук се пуснем с нея. Ама, да пък... Ама това са малко тарикатски действия. Каче не пре... Опа! Е, аре стигате. Тук малко ще покупаем. Искам просто да видя дали евентуално някъде има диаманти. Така че... Не ми се вярва. Това се очакваше предвид моя късмет. Но все пак тук виждам нещо друго. Но да осветим, че може да има нещо важно тук. Не, ама има друг... Боже. Както ви казах, тази пещера е може би една от най... Не може би, а това е една от най-хубавите пещери, които се намира. Тук ще я да падна. И ще се получи доста комфозно. Защото, знаете, какви ресурси има в мене. И ще е най-голямата излагация, която някога съм правил да падна така, в такава пещера. Сега ще се пробвам да излезам на повърхността. Което не ми се... Надявам се да е сполучили вход. Тъй като... Ама не, то просто вижте сега. Полинете това тук. О! Боже, господи! Ох! Извинявам се за тази тъпа глупост, която направих току-що. Се стреснах ужасно много от един камък.
у някой ще каже, то обаси лапито. Изпотих се, много е топло. Тези дни тук в моя район, не знам дали сте чували, аз съм от Кърджали. И просто тук в този район е толкова топло. И рядко е... О, пак ли? Да. Отново ми свършиха торчовете. Така, някъде имаше тук светлинка. Е, няма смисъл да експлорвам така насляпо, тъй като вие няма да можете да видите нищо. Сега ще се опитам да се прибера, хора. Ама надали ще стане. Не, тук ходих и сега. Сега да видим откъде може аз да съм душа. Чест купен товарен, без това сме тука. Така. Да ви кажа сега, ако излезна на повърхността, кой знае къде ще съм. Затова не искам да купая директно нагоре, тъй като... Не знам какво ме чака директно нагоре, така че... Това е вид... Предизвикателство. И пак падна в тази вода. Къде отивам, бе, къде? Мале, пак се изгубих. Кой знае колко време ще отнеме вече да... Така, мисля, че това ще е достатъчно за този клип. А, ето тук май сме били. Точно така, точно така. Значи някъде от там сме дошли. Това ще е достатъчно за този клип. За сега поне. Надявам се. Сега ще да намерим още айрон, още лапис, още редстоун и най-много се надявам още диаманти. Довиждане!